Да, чувствам се европеец, защото доколкото съм учил на времето и знам, че от съществуването на България, тя е една от първите, които са държави образувани в Европа, от най-старите държави. И се намира в територията на Европа и е заслужено място да се води, че европеец съм и аз. За Европейския съюз мога да кажа само следното. Тъй като и ние сме, нашата държава е член на Европейския съюз, тие от парламента в Европа да помислят, а не само да ни борят като втора категория европейци и тие привилегии, които ползват другите държави в Европа, всички членки на Европейския съюз, да имат същите привилегии в България.